Аз имам официално разрешение от МВР, където се оказва, че мога да заплащам държавните такси по издаване на български документи за самоличност с държавни таксови марки. След като получих писмото, отидох в Български пощи Хасково, закупих си 5 марки на номинал 5 лева, общо 20 лева и отидох в КАТ да си подменя шофьорската книжка. Обаче оттам ми отказаха, че не можело да става така. Показвайки им документа, те не го признават. Господин Петю Петров, директор на областна дирекция на полицията, упорстваше, най-накрая склони и ми пуснаха писмо да си подменя книжката. И вие, когато отидохте, как ви посрещнаха? Съвсем нормално, без ни най-малки, даже някои инспектори от КАТ Хасково се радваха даже. Но други ме гледаха като все едно, че съм някакъв странен човек. А което няма нищо странно. Да си устояваш правата и да искаш да бъдеш горд гражданин на държавата. Вашата позиция не искам да давам на частните банки. Те банките ще фалират, ако никой не им дава. Значи частните банки са за неща, които са свързани с частни интерес. Плащам държавните такси е изключителен държавен интерес. От 100 лева до 1000 лева включително се плащат с квитанции. А от 1000 лева нагоре таксите се плащат в ДСК. Може би са имали тогава преди, че ДСК още не е приватизирана. Имаме два закона. Закона за държавните такси, където е писано член 2, че държавните такси се плащат с държавни таксови марки и в брой. И други закони е закон за устройство на държавния бюджет. Член 29, алинея 4. Държавният бюджет се изпълнява безплатно. Тоест касовото плащане е безплатно. Дори да плащат с частни банки, държава трябва да поеме разходи. Така мисля аз. А вие адвокат ли стирате или не текстове, закони? Аз съм политолог по образование, бивш кадрови офицер от военно-въздушните сили, бивш активист на Легия Раковски от Хасково. Така че аз съм станал омбудсман много преди господин Пенчев и много други да бъдат такива. Това искам да ви кажа на вас, че омбудсманите се раждат отдолу, не се раждат отгоре. Покрай коледните празници пожелайте нещо на хората. Искам да им пожелая да бъдат горди граждани и да последват моя пример и да се гордеят с това, че имат права. Първо да си научат правата и да си ги устояват. А аз каквото мога ще помагам.